С баскетболни и волейболни срещи бе поставено началото на тази годишната надпревара в дисциплините от турнира за купата на ректора на Медицински университет Варна. Спортната надпревара този път е посветена на 55-годишният юбилей на висшето учебно заведение. В далечната 1961 година група хора са положили началото на това начинание Медицински университет Варна. То се развива и доказва в последните години, че е една много стабилна институция, от която всички ние сме част. Спорта е неразделна част от образованието. Всички вие сами развивате духа си, развивате уменията и тялото си, като по този начин извървявате трънливия път към успеха. Поставяйте си високи цели. Всеки един връх изглежда много далеч, докато не го изкачите. В последните години нашите отбори доказват, че са една изключителна сила както в града, така и в страната и не само. Пожелавам ви да сте здрави, да се състезавате честно с фейерплей и да постигнете целите си. Турнирът бе открит с баскетболна среща между ветерани и студенти. В програмата му до края на месец октомври са включени състезания по баскетбол, волейбол, тенис, футбол, шах, фитнес, табла, лека атлетика, тенис на маса и пейнтбол.